Здравейте, скъпи приятели! Поздрави от Фанари и честит Еньов ден! Сега ще направим един еньовски ритуал, който ще бъде за изчистване от всевъзможен негатив и ще чистим също така и рода. Той ще бъде комбиниран, тъй като ще леем олово и ще използваме силата на еньовския ритуал с билки, като тези билки сме ги събрали тук от природата, каквото природата ни даде, това използваме. И също така ще използваме едни специални формули за изцеление и защита и нови настройки, които ми се дадоха чрез автоматично писане. И сега започваме. Активирам канала Валкирия и всички сили, които работят. Призовавам и силата на този свещен ден на Свети Еньо, както и призоваваме всички духове, помощници, всички природни духове, всички земни и небесни богове. И този ритуал ще работи за мен и всички, които ме слушат, по всяко време, в което се гледа, и с времето ще става по-силен. Също така с този ритуал за изцелението плащаме с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Моран Одина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, на техните семейства и на техните родове, както и с враговете предателите на българския народ и с враговете на планетата Земя. Изплатено, истина, заклето. И сега започваме. Така, изчиствам главата, очите, ушите, носа, гърлото, мозъка, съзнанието, подсъзнанието, безсъзнанието, на мен и всички, които ме слушат, от негативни програми, от негативни блокажи, от негативни структури, от негативни същности, от негативни въздействия. Възстановяваме правилния енергообмен на 7, 6 и 5 чакра. И така, понеже това така стабилно гърми, се пазим. Изчистваме сърдечен център и всички органи и системи, свързани с него, от негативни програми, от негативни структури, от негативни въздействия, от негативни същности, от негативни блокажи. Възстановяваме правилния енергообмен. Така. Тук си имаше, стабилно си гръмна. Изчистваме слънчев център и всички органи и системи, свързани с него, от негативни програми, от негативни блокажи, от негативни структури, от негативни същности, от негативни въздействия, от негативни енергии. Възстановяваме правилния енергообмен. Изчистваме втора чакра и всички органи и системи, свързани с нея, от негативни енергии, от негативни програми, от негативни блокажи, от негативни структури, от негативни същности, от негативни въздействия. Възстановяваме правилния енергообмен. Тук беше най-силно. Изчистваме първа чакра и всички органи и системи, свързани с нея, от негативни програми, от негативни блокажи, от негативни структури, от негативни същности, от негативни въздействия, от негативни енергии. Възстановяваме правилния енергообмен. Така. Изчистваме ръцете, краката, шията от вериги, от окови, от въжета, от каишки, от белезници, от всевъзможно нарушаване на свободната воля и връзване на късмета. Възстановяваме матрицата на съдбата, отваряме късмета за здраве, любов, щастие, късмет,
финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Изчистваме мен и всички, които ме слушат, от магии, от проклятия, от адови метки, от адови печати, от негативни енергии, от негативни структури, от негативни същности, от негативни програми, от кармични възли, от кармични контракти на сложни и тежки кармични отношения, от врагове и негативни въздействия. Възстановяваме матрицата на съдбата, защитата и правилния енергообмен. Тук имаше и сега. За да неутрализираме всичкия негатив и да го върнем там, откъдето е дошъл, събираме всичкия негатив, като излиза всичкия стрес, всичките негативни влияния и въздействия от вас. Така, само че тук много духа, да си запретна аз тук роклите, че ми пречи. И така, започваме. Този ритуал е доста силен, така че доста хора може да повърнат, да им стане лошо, да им се завие свят и да не се почувстват много добре, да сънуват кошмари, да изтръпнат ръце, крака, тъй като има тук програма за отключване на късмета. Когато изтръпват ръцете и краката, това е вързан късмет. И за това не се притеснявайте, това, че имате такива странични ефекти. Някой може да получи страничен ефект, като вдигане на температура, кашлици, изтиване, нали, като настинка и грип. Това са гробишни въздействия. Някой може да получи и сърбежи, обриви и такива неща. Това пак са такива въздействия на гробища. Който биснее, е бесен и ядосан на чисти бисове, защото биснее. А други може да са в емоционална нестабилност и депресия. Това е защото излизат всички негативни емоции, които са в човека и са затлачили енергийната система. Някои може да получат синини по тялото. Появата на синини по тялото по време на медитация, йога или ритуали, това са физическите блокажи в тялото, които в последствие се превръщат в болести. След като станете целите в синини, това не означава, че са ви млатили демоните или някой идвал да ви яде, тъй като имаше такъв случай, където някаква мома от Стара Загора изгледала 2 мои ритуала, станало и лошо, на другата сутрин повърнала, на другата сутрин станала и била цялата в синини. Отишла при едни колеги в кавички, казала им какво направила и те казали, че през нощта демоните са млатили. И аз съм била древно зло, което се било събудило и събирало души и съм била отишла да изимам душата. И нашата повярвала и 3 месеца от сутрин до вечер прикарала време в четене на Библията, молитви, да се спасява от мен, едвам са била откопчила. Нали, има всякакви хахави хора. Такова нещо може да ви се случи, само ако сте невежи, да повярвате на такава простотия. И нали, същата жена в момента, нали, води пропаганда да спасява хората от мен. Нали, смешно е, тъй като, примерно, ако отидете на йога практика или на някаква такава психологична медитация, там обясняват, че тези физическите блокажи излизат като синини. Нали, човек трябва да има знания, за да не става смешен от невежеството си. И нали, да не го правят на маймуна. Макар че в случая явно тази мома имала нужда да се изкупва пред християнския Григорий, затова 3 месеца е трябвало да бъде голямо алилуя. Нали, в смисъл, че всички пътища водят към Рим и са принудили по този начин да се чисти самостоятелно. И така, сега утилизираме този негатив и естествено това заминава при нашите скъпи гугутки. Така. Унищожаваме всичкия негатив. Връщаме го там, откъдето е дошъл, безвъзвратно и завинаги. Възстановяваме защитите, матрицата на съдбата, връзката с Твореца, Меркаба, дух, душа и тяло.
баланса Инь и Ян, Бог, богиня, човек, майка, баща, дете. И активизираме талантите, мисията в живота, духовното събуждане, осъзнатост, получаване на знания, духовно израстване и освобождаване от карма. Като молим чрез кармата да получаваме ясните знаци, с които да успяваме да се освобождаваме, тъй като кармата това са нашите ни научени уроци. И след като едно нещо се повтаря, означава, че не сме си научили урок. И правилото с кармата е такова, че когато урокът е научен и усвоен, страницата се изтрива. Айде сега да видим древното зло как унищожава негатив. Това е много смешно. Раста в еволюцията, нали, в смисъл в иерархията, нали, до оня ден бях шарлатанка, сега съм древно зло. Добре се развивам. Да, има градация голяма. И сега тия, които са казали, че съм древно зло, нали, ще разбират, че съм такова за тях специално. По принцип, нали, принципът е такъв, че трябва да сме огледални. Кой както с нас и ние така с него. И така, това ще гърми. Възстановяваме матрицата на съдбата. Не можа да гръмне така, както очаквах. Излиза всичкия негатив. От нас излиза и във враговете безвъзвратно и завинаги необратимо влиза при всякакви защити. Истина заклето, благодаря. И така, сега преминаваме към еньовския ритуал. Дайте ми само формулите. И така. Запалваме еньовския огън. И тези формули ще работят за мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моят род и техния род. И се освобождаваме от всякакво зло и от всевъзможен негатив. Тук днес така духа вятър, но той после ще затихне. Това е хубаво, че духа вятър, защото стихията на огъня носи навсякъде всичко, което трябва. Аз затова съм с горелката. И така. Изцелявам. Да. Ние сега и коните ще ги дръпнем, защото ще прескачаме огъня. Изцелявам мен и всички, които ме слушат, от всевъзможни магии, от всевъзможни източници, от всевъзможни практици. Това е много силна енергия. Следващата формула е освобождаване от всевъзможни родови проклятия по майчина, бащина, съпружеска, детска линия. От началото на системата до 16 колена напред и 16 колена назад. Благодарим. Опс! Защитаваме се 16 колена напред и 16 колена назад с непробиваеми защити, които при посегателство работят много жестоко с палавниците, които се опитват да пипат. Моите защити винаги се наричат не пипчи пляса. И получаваме новите настройки, които са ни необходими за един нов и щастлив живот. Получаваме програми за здраве, любов, щастие, късмет,
финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация и за развитието на нашите лични мисии. Да бъдем по-умни, по-силни, по-осъзнати и вдигаме ниво, като се принасяме в най-щастливата и добра реалност за нас. И сега всички, които искат, могат да прескочат огъня за здраве, за пълното освобождаване от всякакъв негатив. И този ритуал ще бъде актуален винаги, когато работим. Не, от тук, давай. Да, прескача. Няма значение. Давайте. Оставяме принципа на това прескачане, че оставяме миналото отзад и отиваме в новото бъдеще. Да. Оставяме всички проблеми, всички трудности, всички болести. По един път е достатъчно. Добре дошло ново начало. Добре дошло богатство, добре дошла любов, добре дошло здраве. Добре дошло творчество. Сега и аз да прескоча. Благодаря. Това беше от нас, като каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените пред тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето, благодаря. А ние продължаваме с втория шамански ритуал на фанари, който сме планирали. Чао, чао на всички, до скоро!